in the building. За що тут всеки мій, когато ти до мен, які емоції мені, за що всеки день, на кой ти така, хвані ми за рака, да тренер заедно, самі към вечно стар. За що тут всеки мій, когато ти до мен, які емоції мені, за що всеки день, на кой ти така, хвані ми за рака, да тренер заедно, самі към вечно стар. Всичко си отива, но не намирам начин липсата ти да компенсирам. Ти давам, паднали ще ставам. Един път хванали те, не те оставям. Хванати това, ей тука, ей там. Искаш ли сърцето, не в Инстаграм. Дай хванати това, ей тука, ей там. Твоето сърце за мен е като храм. Там е като храм, един на милион. Там е като храм, един на милион. Там е като храм, един на милион. Защото всеки ми, когато си дома.